Ай, аз въдържа и двамата. Та, бяла тя и за ядене не става да е. Не, тя е умряла. Отдавна. Чай тук да не качих нещо. Не се. Не съм, на. Тия спускат през деня. Тия пускат сутрин. Сутрин рано и цял ден стои. Три на едно място. Гледай какви шараниски. Снимам, човек. Май напана барахме една мрежа. Бимо майката, пълно с шарани. Една голяма бяла към 4 кила. Една голяма бяла, да, тук сме в средата, дето бяхме отдели малко вляво. Ужас. Не знам колко е дълго, току-що я фанах, има е пълна с риба. Поне рибата, ако дойдете да помагате, че да я разтаковани. Бръкни му в хилече, ако толкова.